Тази вечер гост в нашото студио е доктор Иван Ценов. Добре дошли в нашото студио, доктор Ценов. Имате думата. Какво става днес и как го виждате вие? Каквото вчера, каквото ония ден, изобщо кошера се разбунил. Явно идват избори. Информацията непрекъснато се обновява и хората се ошеметяват. И си стане май пак това, което си беше. Просто им трябва още 4 години, за да доразсипат България. Така че, откъде ли да почнем, трябва да се ограничиме в някои теми, които смятаме, че са по-важни. И така. Но първото, което ми идва на ум, че ако трябва да се оправи нещо в България, трябва да дойдат сини каски. Не ми се вярва, аз съм го казал. Това, което е станало в България, с демократични методи не може да се оправи. Тук си трябва здрава ръка, някаква международна намеса. Вижте сега, господин Енчев, главният прокурор възобновил някакво дело срещу Чакъра. Нали, знаете, този, дето го стреляха с РПГ-та или какво беше, когато Бойко Борисов беше главен секретар. Значи това показва несериозност вече. Ние казахме тук, че случая Мишо Бирата, който е така добре познат на зрителите на телевизия СКАТ, месеци наред се тук излъчваха кадри, автентични кадри от записа, флашка, нали? Вие ги бехте написали. Той е ясен. Той дава точно връзката между делата Октопод, наглите, килърите. Виждате Октопода. Министър-председател, президент, един е обещал, но той, министър-председател, не бил като него, не знам какъв си, и тая дума махната, нали си спомнят, тя била нецензура. И затова Мишо Бирата трябвало да си произвежда бира и това се казва на шефа на митниците Ваньо Танов. След което главният прокурор или там прокуратурата се прави, че не знае за какво става дума и прави някакво следствено дело или какво срещу известен извършител и го прекратява след една година, защото не намерили неизвестния извършител. Сега аз чух във вашето студио един бивш депутат ли, какъв беше, щел нещо да сезира прокуратурата, но виждате отговора на прокуратурата. Връщат ни 10 години назад. Ето тук Октопод, наглите. Това е наглост. Те отричаше, първо Бойко отричаше. Праща го на банаджиите там да се банят. Става дума за депутата, бившия депутат Минчо Спасов. Да, Минчо Спасов, който сезира вече прокурор. Окей. И какво този прокурор, вместо да се занимава с това пресно нещо, където са свързани делата Октопод, наглите и килърите, защото Мишо Бирата просто си отиде някакси много скоропостижно, доколкото разбрах и съпругата му е починала. Не мога да кажа нищо. Така че аз бих си повторя това, което казах, че бих повярвал на студентите, ако те поставят въпроса, делото за Мишо Бирата в рамките един месец за него да има резултат, а не за кой е изнесъл флашката. По същия начин сега поставям въпроса пред министър-председателя. Ще го приема за автентичен, ако до изборите това нещо се разгледа под негов, така да се каже, натиск. Има прерогативите. Да, обществото трябва да знае как са свързани тези три дела. Октопод, наглите и килърите. Това е толкова елементарно, че няма къде повече. Не да ни забива сега новия главен прокурор за Чакъра. Там какво станало, що станало преди 10 години и така нататък. Това е първото, което може да кажем. Второ, Марин Райков, вие знаете, аз преди няколко дена ви се обадих. Този човек не го познавах и не го и познавам. Сега го видях за пръв път на живо. Дори не можех да му запомня името, се опитвах да го запомня, но накрая реших да го запомня и го свързах с Кирил Райков, един футболист имаше от ССК и Бог да го прости, Чичо Марин живееше там, където живеех на Цар Асен. Накрая го запомних. Този същия Марин Райков е внедрен в демократичните сили още в началото на промените. Бил е съветник на Българска национално-демократическа партия и като съветник на тази партия е издействал, така се каже, изключване на Минчо Минчев като главен редактор на вестник Зора, който е бил партиен вестник, защото той си е позволил там януари-февруари 1991 година да публикува статията СДС поглед отвътре. Статия, която аз бях дал. На всичко отгоре ми предлагал в една кола $100 за, така да се каже, компенсация. Питах го, Минчо, за тебе ли се предлагали или за мен? Той вика, не за мен. Тоест да не излезе ваша статия в в нея аз буквално предупреждавах преди 20 няколко години, че България ще изчезне не само като политическо, но и като географско понятие. И тук е нещо много важно общо. Някои неща, ако не се направят на време, просто е безсмислено. България в момента си отива. Когато 2000-та година аз скочих в публичното пространство срещу Кодекса за социалното осигуряване, който с формули
които писах по вестниците, доказвах, че Костов, Нейков и цялата тази кохорта около него, при равни други условия, както се казва в икономиката, намаляваха наполовина пенсиите на пенсионерите. Те говореха, че спасяват пенсионната система. Сега да ви кажа... Не, само да ви кажа, тогава аз ходих в НОИ. Два пъти ме изважда с полиция или милиция, оня там, Христосков. Да. Ходих при Петър Стоянов. Той ме свърза с някакъв негов там, забравихме от икономически съветник. Той пък го прати в БАН да го гледа това, което съм писал. С Митрева се свързах. Тя, която е движила всъщност проекта отвътре. Нищо. Аз пенсионните дружества се свързах, Гърбозанов и така нататък. Нищо. Разбирате ли, вече е късно. Пенсионната система е разбита, тя е част от националната сигурност. Нищо не може да се направи без сини каски и за нея. Сега обаче да се върна на темата и повода да ви покана тази вечер. Повода беше миналата седмица, вие се обадихте по телефона и направихте много интересно изказване, обаждане, визирайки Мишо Константинов и неговите действия, а и бездействието на премиера, който не само че отказва да се дистанцира от него, но сега ще го сложи в нови изборен борд. Тоест Мишо Константинов напуска информационно обслужване на думи, остава цялото ръководство на информационно обслужване изцяло гербаджийско и служение, например, го слага в изборния борд, който ще наблюдава почтеността на изборите. Тогава ви изразихте едно интересно мнение за броенето на гласовете. Бихте ли го повторили отново, тъй като то е актуално? Да, обадиха ми се мои приятели, казаха, те знаеха моята теза, аз ще ви разкажа малко по-подробно на зрителите, защото, пак казвам, това стана некъде 2001 година. Тогава аз бях по медиите и обясних за какво става дума. Ами обадиха ми се, казват, Мишо дава 10 000 лева, ако се докаже, че не знам какво там имало някакви неверни резултати. И аз казах, да, Мишо се подиграва с хората. Неверни резултати от гледна точка на тази книга, която я разнася от 2 дена. Може да има, но те са някакви елементарни грешки от въвеждането на данни. То става чрез хора, от протоколите, секционните и РИК в компютъра, който след това по един алгоритъм смята. Нищо особено. Компютър в информационно обслужване. В който и да е компютър, сега ще правят пак конкурс за някаква фирма, която ще брои. Днес информационно обслужване е подало оферта и значи, сега ще кажа как стана 2001 година, когато бяха президентските избори, на които Първанов спечели, ако спомняте, първия си мандат. Тогава стана следното нещо. Вечерта на първия тур излезе неко нареждане на шефа на ЦИК, фирмата на Красимир Стоянов, която беше спечелила конкурса и трябваше да брои, я изгониха директно. Не вървел софтуера. Аз като го чух това, ахнах. Свързах се с Ралета Инджова, понеже тя тогава беше също кандидат. Тя ме свърза с Красимир Стоянов. Той направи пресконференция, след което ние с него отидохме в канал 3. Дойдоха двама другари. Единият Димитър Димитров Семотка, все още такъв един чупи устни. Другия почина Иликата Божинов. Нещо там имаше около него. И аз пред зрителската аудитория на канал 3, присъствието на този шефа на фирмата, той ми беше дал документите, ясно казах, че фалшифицирането на изборите, става въпрос за фалшифициране, добавяне на фантомни гласове, не става с отделни фантоми, а с секции фантоми. Тоест, има секции, в които масово се дописват някакви несъществуващи избиратели. Да не говорим, че може да има и секция, която не съществува. Това стана на базата на информацията, която бях получил от Красимир Стоянов, че те са имали, тогава беше министър на държавната администрация, един от БСП-то и от това... от Русия ли беше, няма значение, забрал съм му името, трябваше да даде на фирмата преброител пълна информация за секциите в страната, за да може да бъдат описани тия секции и както един човек отива да гласува с личната си карта и те го намират в избирателния списка на избирателите, по същия начин трябва един човек, като иде с протокол от някъде, да го има вътре в базата данни. Мишо Константинов каква роля играеш? Мишо Константинов играе ролята, че винаги го включват, за да замъгли нещата. Той след като чу моята теза, веднага излезе в медиите и каза, да, ние вика получаваме протоколи от разни родопски села, където я няма 10 бабички, но там има 200-300 гласа и са написани така хубаво и четливо. С други думи, проблема на Мишо Константинов е следния. Той общо взето отива към Яне Янев като бутафорна фигура и прави изказвания като него. Не е въпросът дали си сметнал протоколите формално. Въпросът е как ще защитиш системата да не ти се дават фалшиви протоколи. Те казват така. Това зависи от тези, които са там, които се борят. Ами ако не се борят, ако те всички имат полза да сложат
повече гласували, за да се отчетат, че има избирателна активност, което от тия 23 години се вижда, че основният проблем, който ги стяга чипика, е да има хора, които искат да гласуват, за да легитимират системата. Така ли е? Така е. Иначе всичко си върви. Какво искате да кажете? Мишо Константинов сложен да замъглява. Мишо Константинов е, агент за влияние. Агент за влияние. Да, разбира се. Плащат си му на човека. Той се прави на велик, професор Константинов, математика, не знам какво, лиглю, който просто по-добре... Искате ли да го чуем за една минута? Това е от миналата Аз съм го чувал толкова пъти него, че вече... Знаете ли от кога го знам него? Още от първия път, когато откраднаха данните на Цухлев, един покойник, който 90-та година изборите даде тия 500 хиляди фантоми и той с Вълчанов, Мишо Константинов, дето го виждате, веднага ги включиха, за да вземат инициативата. Моментално. Тоест, това са такива неактивни мероприятия, при които ако някой случайно нещо направи и трябва да осветли проблема, веднага се явяват такива като него, които стават фантомолози, не знам какви си, не знам що си. Ще ви кажа после за последното предаване с нощи по БНТ, там една история. Откраднали са ми тезата за каква трябва да се провери. Да, някакъв младеж са му дали, за да окепази. Тоест, такива като него веднага ги фърлят с авторитета на математик, професор и така нататък. Разкарват го като някаква маймуна по телевизиите. Нали го виждате, че той просто не може да се насписи. Нека да чуем тази една минута. Мишо Константинов миналата седмица, професор Константинов миналата седмица, какво заяви? И най-сетне, нека си дойдем на думата за моята оставка. Да. Както е по търговския закон и по устава на дружеството, който никой не си заблаговоли да прочете, аз подавам оставка пред съвета на директорите. Няма друг орган, пред който да го направя. Другата седмица ще има заседание на съвета и се надявам тази оставка да бъде приета. Достатъчно. Забележете, надявам се тази оставка да бъде приета. Какво значи това? Ама вижте, каквото и да означава, това не решава въпроса с фантомните секции. Няма я тази секция, няма никой. Идва един протокол и информационно обслужване обслужва мафията. Взима го този протокол и го слага. Вие разбирате ли за какво става дума? Аз не говоря за дребните неща, които са ги разказвали хора от секциите. Примерно, жена казва така: аз гласувах за една партия. Такава, мижева партия. Накрая тя нямаше нито един глас. А тя е в секцията там, в тия, дето преброявате. Какво да направи жената? И затова аз издигнах тезата. Явно гласуване, бяла бюлетина, обаче, не както с нощи казаха на това предаване, някои му беха дали моята теза в неговите уста. Ако 50 плюс 1 са бели бюлетини, изборите не са валидни. Така се осмисля избора. Дори ако искат да направят задължително гласуване, но мисля, че не е нужно. Просто явно гласуване. Да се знае в следващия момент в интернет: Иван Ценов, аз тогава ще да гласувам. Еди кое си гласува, еди как си. Бяла бюлетина или няма значение. Тоест, вие сте против тайната работа? Аз ще ви разкажа една история, понеже сме се събрали да си разказваме истории от миналото, защото вече е изпуснато всичко. Аз съм член на Националния коалиционен съвет на СДС. 90 и примерно 2 година. Ние сме 16 партии. Една от тях е замразена. ОХДЦ. Партията на Любо Пъпката, брат му, Агов и така нататък. И непрекъснато те роват да ги размразим, защото иначе нямат действителен глас при взимане на решение. Какво става? Последния път, когато се събираме, Филип Димитров поставя за гласуване, отново не могат да бъдат размразени. Трябва им квалифицирано мнозинство. 2/3. Не могат да ги съберат. И тогава става Павел Шопов, той, който беше в Атака, нали, стана Атакаджия, и казва: аз съм говорил с всеки, нещо става тук. Искам явно гласуване. Внимавайте сега. Аз се усмихам и казвам: Филипе, ти си юрист, не си каруцар. Те първо трябва да променим правилника за взимане на решение тогава. Обаче Филип Димитров, като истински юрист и поставено лице, трябваше да си бием иначе. Тук някои казваха, че аз съм го бил. Не съм го бил, но трябваше да стане бой, за да се разбере за какво става дума. Казва да гласуваме. Гласуваме и се получава обратния резултат. Взимам аз при тия бележки, които беха анонимите, и се установява: ето тук, честен кръст. Тези, които са гласували различно, явно и тайно, т.е. не са имали коража при явното гласуване да повторят тайния си вод, бяха репресираните. Човек, който 17 години е лежал със смъртна присъда в затвора. И аз му викам, няма да му кажа името, светла му памет, викам: на кой да разчитам аз тук? На кой? На кого, след като ти не можеш? И затова съм казал: само явно гласуване.
Това е демокрацията, която може да е... Добре, но тези избори ще бъдат с тайно гласуване. Не само тези. Добре, според вас, ето въпросът с СМС го виждате. Защо служебният министър-председател не отстрани временно всички директори на полицията от областно ниво до окръжно, до местно, за да няма никакво съмнение, че ще се пипне вота от полицията? Той вчера в Хисаря косвено призна, това и коментар днеска в медиите, че до сега полицията излиза, че се е месила в изборния процес. Защо не маха Калин Георгиев? Защо? Това означава, че той трябва да си плюе на сората, защото той поздрави Бойко Борисов и каза, че той не е силов, а е силен. Но ако той използва полковниците там, той е силов политик. Значи Райков трябва и той да почне да приказва като Бойко Борисов, сутринта едно, на обед второ, вечерта трето, защото те друго какво да правят, освен да приказват тия хора. Значи ли това, че отказа на Райков да махне временно при това неуволняване началниците на полицията, означава, че се готви отново мащабна фалшификация, плюс мъртвите души, където знаем кой участват? Не бих казал. А какво? Изборите ще бъдат по-кротки според мен. Аз ви казвам, нали, забрах да ви така честита успеха за регистрацията и ви пожелавам всъщност успехи в каузата, но вижте, статуквото се поддържа с всички средства. Те сега виждам какво правят. Обещават, не знам какво, не знам що. Какви ли не неща чувам по телевизията. Колко партии ще има? Богати ще ли да дават на бедните. Излезаха оня ден тримата специалисти, Орешарски, Хампарцумян и той Хърсев. И изведнъж чувам аз Хампарцумян. Той Дянков не ставаше за нищо. Аз седа сутринта и видя, чакай, почвам си щипа Иван, да не би още не си се събудил. Той сега проговори банкерчето, инженерче банкерче, че Дянков не става за нищо. Дори Коце Тренчев още от самото начало казваше, махнете го, той е лут и не става за нищо. Хърсев и той почна да чупи ръчички, влев, под моста кърадиш. Трагична картинка. Орешарски и той. Къде бяха те да скочат като хора и да кажат, вижте, загиваме. Не става. Не трябва да допълня. Орешарски реагираше през тези 3 години. Включвали сме го по телефона в студиото на Идва, когато критикуваше политиката на финансовия министър. Какво значи реагирал? Значи, вижте, тук трябва да излезеш направо и да застанеш с тяло пред влака. Този очевидно за нищо не ставаше. Това беше толкова. Той погледа му... разбира се, той погледа му на дивак, не го ли виждате? Той това момче не знае къде се намира. Той през цялото време казваше, че трябва да има перманентна реформа. Той уби Луджев говореше реформата. Той дойде, те защо я махнаха Митрева, например. Знаете, тя... Шефа на НОИ. Да. И тя каза, реформата е направена, малко е дялкаме от тук. Това веднага изритаха. На тех им трябва непрекъснато някаква реформа. А как ще коментирате признанието на Цветан Цветанов миналата седмица в една телевизия, че главните виновници за стягането на социалния колан довело до непоносимо положение и бунт на улицата са двама души, Симеон Дянков и Кристалина Георгиева. Тоест Кристалина Георгиева... Това го казал кой? Цветан Цветанов го призна. Цветан Цветанов уличи Кристалина... Той не го е признава или просто е решил да каже нещо, за да се отърве. Нали? Тя трябва да е някой виновен да бъде. Тодор Живков беше виновен за всичко. Изкарахме, че имаме тук авторитарна система. Не беше авторитарна, знаете, беше тоталитарна. Имаше 1 милион партия, която си беше така стройно си вървеше. И тато им даваше благинки на така по някаква схема. После, за да се другите отблъснат, тато го изкараха, Тодор Живков го изкараха, че е единственият виновник. Да, той беше васала на Москва, чрез него се спускаха важните неща, но имаше и други, чрез които се спускаха важни неща. А как коментирате днешния скандал, по-точно война открита, която се води от Цветан Василев от една страна, шеф на Корпоративна банка и президентството и кръга Икономедия, и днешното обаждане вече открито на Цветелина Борислава, която се възмути срещу това, че банките, само някои банки взимали държавните пари. Каква е перверзия? Какво се случва? Трудно ми е. Вижте, не мога да говоря за неща, които поне отблизо не ги контролирам. Аз в момента, знаете, че се занимавам с пинг-понг и се радвам на децата от Дигеста Профи Спорт, че взеха титлата индивидуалната на тенисна маса и сега ще станат сигурно. Но и това е пинг-понг днес, който се играе. И с Георги Марков се занимавам. Тия всички простоти, трябва да ви кажа, аз нямам време да се занимавам с всички тия неща. Извинете, господин Енчев, да? Те са същите, откакто ги помна. И медиите. Бех ви казал, ще призная медиите, ако ги видя сутрин да са на кофата за Булкок. Вижте го този сега еркек, Ники Дудука ли беше, къв беше? Бареков. Излезал пред хората, говори не знам какво, говори не знам що. Той е същия, който
Ходи в Монако ли къде, гледа на любопъпката имотите, ходи, там говореше за лекарства, не знам какво, правеше нали, кьорфишеци. Сега тръгнал по места, нали, дава микрофона. Да му видя заплатата на него колко е, за да разбера за какво се бори, нали? И той каза, че била само 7000 лева. Само, така ли? Само, да. И добре, да се успокоя, защото моята е 10 000 лева, така че да се успокоя. Вижте, това са, погледнете ги само тая кохорта медийна, която седи там, лъскавичка такава, напудрена. Тия там другите, дето припяват. Оня Москов ли беше, какъв беше, нека се прави на режисьор. Раждаемостта в България не била заради, какво беше там, беднотията, защото циганите се размножавали, тя била заради ракийката и салатката и това снемало потентността. Вижте какви буклуци в сравнение с един Георги Марков, който преди 40 години по Deutsche Welle чете се, изчезва ли българския народ? И казва, изчезва, защото ние ставаме циганско-турска държава, още тогава са знаели някои фактори. Защото хората нямат перспектива. Защо имам чувство? А тогава все пак перспектива имаше. Сега каква перспектива имат хората? Защо имам чувство, без да ви обиждам, че сте в политически смисъл отчаян? Нямате никаква надежда или греша? Не, политиката е лъжа. Политолозите са теоретици на политическата лъжа. Политиците са лъжци. Тук става политиката в съвременния свят е една лъжа. Не случайно аз се занимавам напоследък с достопочтеното шимпанзе на Георги Марков, който мълчат 35 години, като че не знаят, че го има. Как се подиграва с английската политическа система. Една маймуна я слагат шимпанзе. Тя се държи политически в парламента, при кралицата, нали, пред медиите. Иначе си е маймуна. Пикае си на килима, катери се по раменете на Дегол, когато отишва на посещение, сваля едно коте от един пилон. Прекрасен образ на една маймуна. Но всеки един такъв, който е паметлив, може да играе ролята на политик маймуна. И сега виждате, тия от улицата идват. Те ще ли да управляват? Боже мой! Ама как да не управляват? След гербаджиите всеки може да каже, че може да управлява. Така ли? Студентите също имат намерение. Да, всеки. Що Бойко може да управлява футбол, дето играе? Имате студенти. Как гледате на всичко това и как гледате вие на студентите? Значи отдавна не говоря с студентите по тия въпроси. Когато бях по-млад преди години, когато те бяха по-активни. Да, в момента студентите ми е мъчно за тях, защото образованието, аз ви казах, е дошло до много ниско ниво. Реализацията на студентите е винаги под въпрос. Бягството навън и преди да станат наши студенти е също. Тоест, нашата, така да се каже, образователна система е в пълен колапс, както тази пенсионната система, както медицинското обслужване. Ето, вижте медицинското обслужване, представете си, там в Конституцията пише, че всеки трябва да има безплатен достъп. Пише го. Вие знаете ли, примерно, вие сте осигурен. За заболекар ходите от време на време? Всичко е платено 100%. Какво да говориме? Там има някакви 3-40 лева. Зъбен камък да ти махнат, трябва да си платиш, защото това го няма. Преди да включим зрителите, моля, припомнете от началото на разговора. Казвате нещо много шокиращо, не го разбрах. Марин Райков е предлагал пари на главният редактор на вестник Зора, за да не излезе ваша статия. Да. И тая статия е фундаментална. СДС поглед отвътре. Аз вече бях в СДС. Да. След това пак се върнах. Първият път ме изключиха за лошо отношение към жените, втория път ме замразиха за лошо отношение към мъжете. И 93-та година скъсах с 1990 година. 90-та я писах накрая. Да. Първата ми статия беше "Кой е българският Тано Кариди?", като правех един каламбур, аналогия между Октопод 4, перестройката в мафия и перестройката в соцблока. Излезе на 31 декември във вестник Република. След това си чудех дълго време къде да пусна "Кои сте вие, господа", и Минчо Минчев я хареса и я пусна в партийния вестник на Българската национално-политическа партия. Зора. Зора. След това в него го изключват за неплатен членски внос. Той е шеф на контролно-ревизионната комисия. Предлагали са му в автомобила, са били с Райков, му е предлагал $100, за да не я пусне статията, и след като я пуска, го изключват и му казват: ние не прощаваме такива неща. Добре, той е бил съветник на тази партия. Той е дипломат във Външно министерство. Не, аз не знам какъв е бил тогава, аз знам, че той е бил съветник. Минчо Минчев. Не, той е неофициален съветник, иначе щатен служител на Министерство на външните работи. Разбира се, и той същия Марин Райков, само забравях името, нали ви казвам. Да. Имаше едно цигане Кирил Райков от Ботеврац и се успях да го запомня. Да чуем първите зрители за тази вечер. Благодаря за вашата изключително висока активност. 83% смятат, че служебният премиер трябва да направи
тези действия в полицията, ако искаме да няма никакво съмнение, че изборът ще бъде манипулиран от МВР. Да. Аз би го помолил господин Райков, понеже тази информация от Минчо Минчев. Минчо Минчев може и да е заблудил нещо. Той да я потвърди или да отрече. Но там има и... Служебният премиер ви е предлагал $100, за да не излезе ваша статия във вестник Зора, която е против СДС. Която обяснява СДС какво представлява тогава. СДС отвътре. Поглед отвътре. СДС беше страхотна статия, трябва да ви кажа. Още се гордея с нея. Да чуем първите зрители. Добър вечер, вие сте в ефир, слушам ви. Ало, искам да се свържа с Велизар Енчев. Да, вече сте в ефир, заповядайте, госпожо. Ало? Добър вечер, слушам ви. Добър вечер, господин Енчев. Искам само да ви обърна внимание на декларацията, която прочетахте преди малко, че има грешка в предпоследния ред, да обърнете внимание в дясно на листа. Просто сте разменили местата на думичките. Ще погледна. Да, благодаря ви за забележката. Благодаря ви. Всичко благодаря за корекцията. Сте се подписали отдолу. Да, благодаря, ще го поправя. Ще го видя сега в момента. Очевидно няма тази възможност. Следващ зрител, добър вечер. Добър вечер, вие сте в ефир. Добър вечер, слушам ви. Добър вечер. Заповядайте. Господин Енчев, може ли нещо така да се избират фирми, примерно да броят гласовете, да бъде направено така, всички регистрирани партии да се предложат кандидати по 2 или 3, там вече да се определи, зависимо от колко партии. Ако се предложат 50 партии, съответно по 2, нали? Да ги намалим. Тези просто експерти да предложат, да наблюдават, ама независимо един друг да не се познават. Как гледате, оставете в ефир, как гледате на тази идея? Ами аз много... Не, питам господин Церов. Ами вижте какво, всички партии абсурд да намерят толкова много хора, те са 12 000 секции. Защо да не можем да направим? Аз сега мога да ви кажа от Варна. Се обаждам, че примерно 3 експерта от Варна ще предложим, като вече нашата партия е регистрирана на НСВБ-то, ще предложим експерти. Що много естествено тази фирма, тя ще бъде платена и ще бъде платена от най-богатите. А ние ще предложим наши хора, примерно, на по-малки това. Защо да не може да бъде? Ще го обясня. Да, кажете. Значи, ако има секции фантоми, т.е. там изобщо няма никой, идват едни другари, дават един протокол в РИК, забележете. Това значи, трябва да имаш контрола и в РИК. Тоест, аз пак казвам, трябва да има предварителна карта на всички секции в страната, да се знаят къде са. Трябва да има приблизителния брой, нали, първичния брой. И второ, трябва да има името на председателите и на тия, които имат право да занесат протоколите. Тогава тази фирма, която е независима, ще може да получава достоверна информация. Няма да може да се дописват. Но фалшификацията на изборите до сега, основната фалшификация, за която мишката Константинов не говори, е, че който и да е бил, без значение дали е фалшифицирано или не, защото то се фалшифицира само броя на избирателите напоследък. Това ги боли тия там кукловодите. Който и да е бил, тя да си върви България към пропаста без никаква... Това е фалшивото. Значи няма избор. Няма избор. Има гласуване, което дава легитимност на една престъпна официална власт, която обслужва външни интереси. България си отива. Това го повтарям вече от много време, защото действително България си отива. Да чуя следващ зрител. Ако сте в ефир, още доволен ли сте от отговора? Ако не сте в ефир, следващ зрител. Добър вечер, слушам ви. Ало? Да, слушам ви. Добър вечер. По-високо. Обаждам се от западнала България. Да. Добре говорите това. На дисциплинарно уволнените не се полага обезщетение. Да. Правителството е уволнено дисциплинарно. Уволнени са и областните управители, а те са си на местата. Точно така. Те са си на местата. И Точно тия така. разни специалисти, всичките трябва да ги няма за изборите. Много сте прав. Към тази категория началница на МВР трябва да се добавят и областните управители. Точно така. Областните управители. Обаче всеки мълчи. И защо ще ми се явяват тия по бюрата на труда, като дисциплинарно уволнен работник няма право на обезщетение. Имате предвид народните представители, които се явяват в бюрата по труда. Представители, които ще взимат по 1200 лева, аз имам 50 години трудов стаж и не мога да си взема цялата пенсия. Да, така е. Прав сте. Какви народни представители? Нали го казах тук? Дето вие сте трибун на нас.
Да. Ние там не може нито да ги питаме и те ти затварят. Много ви благодаря за това определение. Правителството е дисциплинарно уволнено. То няма право и народните представители дисциплинарно уволнени не би трябвало да имат право на никакви подобни социални добавки и привилегии. Това са действително забавни каламбури. Докато се изясни положението на Буда и на Лалето, не имат право и да се кандидатират. И она там, дето дебелата Искра Фидосева. И пак тичат тия там. И това. За какво? Аз съм обикновен гражданин, некой ме заплаща, ще ми дават 3 джипа охрана. Какъв е Цветан Цветанов? Той И Яне. Вижте, господина поставя въпроси за абсурдите, да нали? Охраняват. Благодаря много за вашето обаждане. Това са абсурди, наистина. Абсурди. Ето го най-големия абсурд. Ето го най-големия. При Живков имаше член 1. Сега има член единствен. Член 69. Народните представители не носят наказателна отговорност за това, което работят. Тоест за това, което говорят, защото те работят и което гласуват. Да. Тогава всеки, който иде там, може да си прави каквото си иска, той не носи никаква отговорност. Тогава какво искаме от тях? Квалификация? Да, прав сте. Морал? Некорумпираност? Корнезов, защо не излезе да ми каже, защо се разплаче пред Конституцията? Това ли е члена, който измислиха вместо член 1? Те трябва да носят наказателна отговорност без давност. Това трябва да се носи. Това трябва да бъде написано, че те ще носят до края на живота си наказателна отговорност. И те и техните близки ще бъдат подложени на съответните санкции, ако се Да, ако се приеме това, което вие твърдите и трябва да се приеме, би трябвало да носят народните представители отговорност за изпращането на военния контингент в месец май 2003 година, тъй като тази война се оказа престъпна и по американско признание. И никаква давност за това. И никаква давност. За пенсионната система. Костов, Нейков, всички тия, дето гласуваха и разрушиха пенсионната система и националната сигурност. Сега ми говорят за солидарност. И тези народни представители... И те разрушиха солидарната на Бисмарк система. И направиха едно недоносче, при което, помните, национализираха уж третия стълб, защото там не имаше нищо. А втория стълб сега 20-та година тръгва и ще го видите и него какъв е. Законодателно трябва да се носи отговорност за политика, за взимане на решение, за гласуване на закони. Без давност. Без давност. Вие сте в ефир последните 3 дни. Конфисковане на имуществата, на близки, на такова, за всичко това. Ще си играем тия за член 69, член единствен. Член 69, прав се. Той е адекватен на член. Вие говорите, ето, абсурдистан. Следващ зрител, последен зрител за тази вечер, вие сте в ефир. Добър вечер, господин Енчев. Румен Русев от Шумен. Заповядайте, господин Русев. Поздравяваме вашия гост. Ако пуснете записа изказването на служебния министър-председател, той казва за една структура РДВР-тата. Такава структура в България няма, тъй като това е една стара абревиатура, а новата е ОДП на МВР. Добре, конкретен въпрос към вас. Биш полицай сте и високопоставен полицай. Във вашият район, областният директор, местните директори на полицията имат ли реално влияние по време на изборния процес? Това е парадокса. Това е парадокса, господин Енчев, такъв какъвто е с Калин Георгиев. Лицето Любо Христов, който е директор на ОДП на МВР в Шумен, като политическо лице, като човек от листата на ГЕРБ, го назначиха за директор. Иначе, ако погледнем като професионалист, той е един от най-добрите. Карал школа в Унгария, карал школа за тероризма в Америка, но той в момента е политическо лице. Такъв какъвто е и областният управител. И искам да ви кажа за един парадокс. В Шумен листата на ГЕРБ ще бъде водена от Вежди Рашидов. Това е новина, която още не така за никой не знае това от кухнята. Така че няма достойни гербери в Шумен. И това Бойко Борисов го знае много добре. Вежди Рашидов ще води листата. Благодаря за вашето обаждане, за вашата информация. Ротацията, господин Енчев. Ротация в секционните избирателни комисии има, без да знае Марин Райков, а то е именно в момента, в който се занесат бюлетините в секционните избирателни комисии, МВР поема охраната. И на определени часове през 6 или 8 часа се сменят. Ротацията има. Каква ротация иска този неграмотник Марин Райков? Ротацията има. Не един човек охранява секция. Благодаря за вашето включване. Бяхте последния зрител. Значи, вижте, понеже говорят непрекъснато за избори. Протокола, секционния, е вторичен документ. Първичните документи са списъци на избирателите. Те ги унищожават. Хвърлят ги за вторични суровини. Откакто ги помня. И заличават следите. И затова трябва да има интернет, явно гласуване, бяла бюлетина и тогава, не само за нас, за целия Европейски съюз,
Сега изписвате на компютъра, че поради многото зрители и поради големи интерес не удължават предаването с 12 минути. И да забавят мача в Дания да го забавят. Мачът ще се забави. Нека да изпишем отново телефоните за връзка. Благодаря за това решение. Очевидно зрителите трябва да бъдат уважени. Следва зрител, добър вечер. Вие сте в ефир. Гласуването е много активно. Разбира се, в следващите дни ще поставим въпроса, трябва ли областните управители да бъдат отстранени. Пак подчертавам, те са назначени от правителството. Гледна точка, да излезат в отпуск, принудително или не, платен или неплатен, но те не могат да бъдат като назначени от правителството, както каза господин Ценов, трябва да бъдат елиминирани от избирателния процес. Добър вечер, вие сте. Добър вечер, господин Енчев. Отварям се обаждам. Трябва да ви кажа, че телефоните най-напред бих искала това да кажа на всички зрители, че телефоните ви страшно се блокират. От 3 месеца звънят постоянно от първата до последната минута, 5 минути след приключване на предаването. Чак тогава телефоните се обаждат. Сега просто се обаждам от един съвсем друг телефон. Иначе успях да се свържа. Така, това, което искам да споделя с вас, е пак естествено изборите, но става въпрос за нещо друго. Че тази маса младежи, които протестираха, за мене бяха използвани вече. За това, защото това, което се искаше, това, което предлагаме в Национален фронт за спасение на България, а именно мандатност на народните представители и ред други неща, не можаха да се направят за тези избори. Тоест, ние пак ще участваме в едни избори, в които няма да се постигне това, което всъщност народа искаше. Това, че изборите се манипулират, е факт, който не може да го отрече абсолютно никой, който мъничко се е занимавал с участие в изборите. И къде стават най-големите манипулации? Стават в така наречените рикове. И трябва да има до всеки един, който обработва секционните протоколи, няма значение, че са вторични документи, трябва да има поне по един наблюдаващ, за да се вижда как числата се подменят. Или трябва да има две абсолютно независими обработващи комисии и при нееднаквост на резултатите да се прави един вид трета обработка и така нататък. За най-голямо съжаление, колкото повече в България ходим на избори, толкова повече манипулациите и фалшификациите стават. Господин Ценов иска да допълня нещо към вашите думи. Нека да довърша. Вижте, госпожо, вие знаете, че беха фанати разни нередности. Какво каза съда? Не влияе ли? Ама чакай, тук става въпрос за нещо, което унищожава демокрацията, фалшифициране на вота на избирателите. В Плевен... Това трябва да е затвор да бъде. Ли... Може един глас да подмениш умишлено. Какво има да говорим? Тогава после не се взема едно решение. Ако се окаже, че повече от тези, които гласуват с недействителни бюлетини, тогава какво се прави? Госпожа, нека да направим отделно предаване за това. Аз ще обясня. А ние в крайна сметка уж след толкова много, защото може да се каже, че от 89-та година насам, 89-та година тия, които протестирахме, бяхме излъгани. 97-та година отново протестирахме. Отново бяхме излъгани. И третата лъжа е всъщност тази година. Защото от 89-та година до сега толкова масови и продължителни протести определено можем да кажем, че е нямало. И в крайна сметка не се постигна желаната промяна, а се постигна една подмяна и отново една лъжа. Защото тези млади хора, които искат да направят партии, които искат да влезнат, нека да не се обиждат, но те няма как да управляват. Значи те трябваше да използват тази енергия за това, което уния, които са... разбрах, госпожо, вашата теза. Сега, какво ще да кажете? Тук съм си написал 1989, 97, 2003. Да ви слуша добре госпожата. Слушам ви. Виждате как си приличат. Значи много са на зор, господата. Те трябва да размият всичко. Нали, ето, една телевизия СКАТ, партията, която се образува вече толкова години последователно, систематично излага проблемите на обществото. Ето как ги размиват. С улични протести, които размиват всичко. Сега ще да влезат в тази партия, в оная, не знам какво, не знам що. Много са на зор, господине. Размива се вота. Размива се вота. Много са на зор. Сега аз предлагам, уважаеми колеги от режисьорска апаратна, да пуснем отново нашите зрители най-интересното, най-важното. Припомням ви, аудио и с много интересни илюстрации. Второ аудио, когато господин Калин Георгиев
главен секретар все още и сега на Министерството на вътрешните работи, в гостувайки на предаването "Нека говорят" на Росен Петров в BTV, заявява, признава, че е човек на Бойко Борисов. Чуйте го и си помислете, може ли този човек да остане главен секретар по време на избори 2013 година. Аудио. Все още ли толкова го уважаваш и го следваш? Снимката, която се държах в кабинета от преди 10 години, от когато се запознахме с премиера, никога не го е напускал. А защо? Защо го? Кое те кара? Защото съм се учил много от премиера и продължавам да се уча. Има доста хора, които трябва да се учат от него. Трябва да тичат след него с молив и лист и да пишат. Да си записват? Да. А баничките и кафето? Те са част от пейзажа. Не са част от проблема или част от решението. А как гледаш на това, че ако си толкова близък, да речем, до човека, който в момента е премиер, после при политически трусове това може да се отрази неблагоприятно на твоята кариера? Например, ГЕРБ падат от власт и ще кажат, ето това беше човека на Бойко, дето си държи снимките там. Те винаги са ми викали, че съм човека на Бойко, когато други правителства бяха на власт. Не се опасяваш от това. Така ли, че си негов човек? Така ли да го разбирам? Това е човек, от който съм се учил и продължавам да се уча. Ако имате предвид какво означава негов човек, да, негов човек съм. Да, негов човек съм. И какво правим сега? И какво правим? Бойко беше човек на царя, царя си отиде. Бойко утре може това да дойде на местото на Бойко, защото те са си хора на тия, които редят картите. Пепел ви на устата, не дайте да Ама говорите. не, вижте, това е... Ще взема да стане наистина. Ама вижте, аз съм го казал. Извършва се смяна на туземната колониална администрация по принципа на отрицателната селекция. И сега той е полусъставен. Този, ако дойде след Цветанов, Цветанов ще не изглежда гигант. Вие виждате ли тия... Помните ли как дойдаха ГЕРБ? Като аслани. Сега са нагли просто. А иначе би трябвало... Избягвате да направите римата и правилно. Не, пак, да. Но всеки си я мисли, да. Там трябва да отидат, поне да ги видят. Благодаря за това включване на режисьорска апарат. Да чуем вас, уважаеми зрители. Припомненето ще провокира въпрос на Мария Цветкова към не Бойко Борисов, Мария Райков, но той е също на първата пресконференция, на която ще можем да зададем въпрос. Добър вечер. Ало. Калин Георгиев трябва ли да остане главен секретар? Добър вечер. Не, изобщо не. Изобщо добър вечер. В ефир ли съм? Да, в ефир се заповядайте. Абсолютно такива хора изобщо нито секунда не трябва да остават, защото са протежета на една власт, която е тотално корумпирана и нагла и арогантна и която в последните години просто не е имало такова безобразие. И така че в такъв смисъл изобщо не трябва да остане. Да. Друго нещо, гледам с интерес това ваше предаване. Нали, не само това предаване, и всяка вечер вашите предавания. И цяло подкрепям всички ваши въпроси, които разискват и коментарите. Да, и особено нали, на човека, който доктор Ценов ли как беше? Доктор Иван Ценов, да. Иван Ценов, да. За втори-трети път го гледам. И изключително силно впечатление ми прави, че е много компетентен по много неща. И има изключително далновидна позиция нали, в всички аспекти. И цяло подкрепям и неговото становище, че България си затъва, нали, България потъва, защото е сложена шапка от много високо ниво. Нали, тук не говорим за ГЕРБ и разни такива протежета на тези управляващи фамилии, които диктуват световната политика. Тук гербаджи и разни такива, те са жалки такива хора, разбирате ли? Да, за съжаление сте прав. Да, но само констатираме. Като избираме грешно. Като добавим фалшификациите при избора, резултатът е печален. А също така искаме нещо друго да допълня, защото никога не се обърнало. Когато бяха тези протести нали, в разстояние вече на колко? 2 месеца. 2-3 месеца. Никога не се постави този въпрос, кои са истинските монополи. Всъщност, те не са тези, които тук в България разни. Да. Но истинските хора, които дърпат монополите, са на много по-високо ниво. И според мен трябва да се постави въпроса тук много по-глобално. В смисъл, ако искаме България да върви напред или да има някакво развитие, трябва или да излизаме от Европейски съюз, или направо излизане от Европейски съюз и излизане от НАТО. Това са двата глобални въпроса, които касаят нашето развитие. Защото винаги ще сме зависими.
Това е моето по-глобално мнение някакси. Разбирате ли? Благодаря. Благодаря за вашето мнение. Помните какво ви казах? Вие сте последният зрител за тази вечер, да? Помните за Яне Янев какво ви казах, как ми се похвали, че на 10 януари 1997 година през 2 часа ходил в Американското посолство, за да получава инструкции във връзка с... И аз го казах, че съм готов да подклетва, да го потвърда това пред там следователи и съдии. Той е същия мушмурок, си седи в политиката, лигави се. Ама както се казва, Мишо Константинов като е професор, каква е разликата между двамата? Дали, въпрос на единия е малко по-такъв, другия по-такъв. Или Волен Сидеров. Вижте ги какви бяха. Какво ли не викаха срещу Бойко Борисов? Нали си ги спомняте? Вие ги пускате. Аз от вас ги гледам. Това си свиха опашките. Сега пак надигат някакви такова. Защо? За да могат да влезат пак в парламент. Ами нека да ви припомня. Знаете ли Волен Сидеров какво каза с нощи? Вчера. Кажете, защото... Не сте ли видели? Вчера да припомним, уважаеми зрители, показахме ви го, но утре по-подробно ще го коментираме. Вчера Волен Сидеров при внасянето на документите на партия Атака в Централната избирателна комисия направи заявка, че е готов да управлява с партия ГЕРБ, ако тя се поправи. Чух го това. Припомням ви, да не забравяте, когато гласувате на 12 май. Така че зависи как ще се държат ГЕРБ. Зависи дали са си направили поука от това, което беше тяхното управление. Дали си взеха поука от това, че аз ги съветвах да направят определени неща, които сега ги съветват вече 100 000, 200 000, 500 000 българи на улицата. Ако са направили поука, ако си взели поука, ако се коригират, винаги можеш да коригираш поведението си като политик, то това е някакъв нов момент. Това е нов момент. Ако. Сега, не ви ли е ясно? Влезе ли Волен Сидеров в парламента случайно, с ГЕРБ правят коалиция и управляват? Той го казва. Тоест, ако гласуваш за Сидеров, получаваш Борисов. Ако гласуваш за ГЕРБ, получаваш Атака. Тук съмнение вече няма. Ама не, то ако си спомняте, имаше такъв каламбур, ако гласуваш за Борисов, гласуваш за Костов или нещо такова. Той Борисов всъщност продължи тази линия на Костов. Специално за пенсионната система, която ви имате отношение, нещата при него, ако Костов ги беше докарал до фалит нещата, той ги вече закопа под земята. Вие виждате какво правят вече 4 години тия юнаци. Просто настръхвам да си помисля какво ще става от тук нататък. Благодаря за вашето гостуване, господин Ценов. Надявам се вашите прогнози черни да не се сбъднат. Нека дойдат сините каски. Сините каски? Да, трябва да дойдат. Не може, няма как. Разбирате ли, просто не става. Нашата демокрация, дето я наричат, не знам тя дали демокрация. Обаче сините каски в Европейския съюз също са с проблеми. Виждате какво става в финансовата система на Европейския съюз. Видяхте какво стана в Гърция фалита. Кипър, видяхте банковата система как фалира. Вижте, де-факто. Трябва да ви така кажа, че кой да дойде при мизерията, която е в България, ето днеска вие го четохте, въпреки всичките им финансови проблеми, тя няма такава мизерия. Разбирате? Всъщност да. Ние имахме енергия някъде на 89-та година и изтърпяхме тия простоти, които ги направиха тогава. Но вече няма ресурс за търпене. Разбирате ли? Нацията се топи, бяга навън и толкова. Просто няма как. Това си е геноцид. Благодаря за вашето гостуване. До нови срещи в това студио. Благодаря за вашето страшно активно гласуване. 96% са категорични. Калин Георгиев на първо място. Всички областни директори на полицията, районни управления на МВР трябва да излезат платен или неплатен отпуск, а защо не да бъдат уволнени, ако имат променения, и изборният процес да протече без тяхното участие и присъствие в София и в големите градове на страната. Приятна вечер, уважаеми зрители, до утре по същото време.